Мързеливата невеста. Имало едно време една жена, която имала син. Той вече бил пораснал и решил да си вземе невеста. Оженил се той за красиво момиче, но много мързеливо. Цял ден лежала, гледала през прозореца и чакала някой друг да й свърши работата. Свекървата й казала: „Снахо, умеси хляб." „Не мога," отговорила невестата. „Ръцете ми са нежни, ще се изморят." „Измечи къщата." „Ще вдигна прах, а аз не обичам да кихам." Скоро всички разбрали, че снахата не пипва нищо. Един ден свекървата решила да я научи на ум. Сложила в торба едно яйце, парче сирене и малко брашно и рекла: „Отивам на лозето. Като се върна, искам да има питка, че ще дойдат гости." „Ама как? Аз не знам как се прави питка," извикала невестата. „Ще се научиш," казала свекървата и излязла. Невестата се почесала по главата, поогледала се, после решила да опита. Сложила яйцето в паничка, то се счупило, разпиляла брашното, изпуснала сиренето, но накрая някак успяла да направи питка. Изгоряла отдолу, сурова отгоре, но сама я била направила. Когато свекървата се върнала, я похвалила: „Видя ли? Може когато иска." От тогава невестата почнала малко по малко да помага. Първо хляб, после метла, сетне и гозби. И най-накрая станала най-похвалната снаха в селото.